Арт Ефир. Посрещам в Арт Ефир драматурга Мая Праматарова. Здравей, Мая! Изключително ми е приятно, че си наживо в Арт Ефир. Здравей, Невена, и на мен ми е много драго да се гледаме в очите, а не в очите, не по телефона. Слушателите са така свикнали вече да те чуват от Ню Йорк, чрез твоите кореспонденти, които правиш за Арт Ефир, но ти си тук в България все още. По този хубав повод, българската премиера или световната премиера, може да кажем, на новата ти пиеса "Бяло върху бяло", Русенският драматичен театър, един много силен екип. 3 представления имаше, 2 премиери в края на септември и Русе, този хубав европейски град, заживя с бяло върху бяло. Да, имаше изключително топъл прием на представлението в Русенския драматичен театър. Всъщност с това заглавите откриха сезона си и дали че импулсът тръгна от екипа, който по някакъв начин успя да внуши на ръководството на театъра, че този текст трябва да се случи там. Дали самия град по някакъв начин изпитва носталгия към един по-поетичен театър, защото "Бяло върху бяло" е текст вдъхновен от Емили Дикенсън. Но срещата между русенската публика и актрисите Лидия Стефанова и Мариана Крумова и сценографа Русица Гранчарова, която е част от визуалния рисунък на спектакъл, и режисьора Вентислав Асенов, беше същинска. И не случайно хората не си тръгваха след втората премиера. Имаха желание да продължат разговора, да питат, самите те да споделят, и това бе провокирано от естетиката на спектакъла, който е на някакъв ръб с перформанса, защото взаимодействието е заложено в самото представление. Взаимодействието, да, и точно този контакт по-близък с зрителя. Да, определено, защото спектакъл е на камерна сцена, на името на Диди Димчев, и няма делене сцена, зала. Всичко е наблизо, на една ръка разстояние, и това, за което се говори от пиесата, моментално по някакъв начин откликва у зрителя и той със собствената си реакция въздейства пък на актьора. И това много проличава и от тишините, и от смеховете, които в един момент се случват, защото актрисите играят в един диапазон, в който има и гротеска, и мигове на драматизъм. Много, много е вълнуващо за всеки автор да види първи прочит на своя текст. Предполагам, че е така, но ти така ли си представяше пиесата? Имаше прочит на "Бяло върху бяло" в Ню Йорк. Предстоят премиери. Всъщност това е една пиеса, която е преведена на няколко езика, и предстоят нейните премиери в различни градове. Да, започнем от Америка, Русия и сега ще кажеш още къде. Да, тя е преведена на италиански, да речем, и гост на премиерата в Русе беше Антоанета Владимирова, превела текста на италиански. Предстои прочит и представление в Милано, преведена е на руски, има идеи и режисьори и екип в Москва, и наистина най-скорошна ще е премиерата в Ню Йорк, Степс театър, Слава Степнов. Те направиха един наистина много интересен прочит през май в Ню Йорк с елементи на представление, и сега в момента подготвят спектакъл, на русенската премиера бе първата. И да. Различното дойде сега, когато ми задаваш този любопитен въпрос. В текста има едно докосване между документално и поетично. И да го речем документално и поетично от една страна, прозаично и измислено от друга страна, но в представлението на Вентислав Асенов има едно докосване на улица и сцена. Улицата реално влиза в представлението чрез един отворен прозорец, и това идва и като едно напомняне за тънката граница на появяващите се в съзнанието на една бездомна жена персонажи. Истински ли са те? Не са ли? Силуети, сенки.
моите гласове в главата ми или викториански персонажи, защото в един миг чрез нейното говорене възникват хора от времето на Емили Дикенсън, нейните приятели, хората, с които тя е живяла и по някакъв начин споделяла доколко времето на Емили Дикенсън и нашето време могат да бъдат свързани. Има ли нещо, което е тънка нишка, което върви независимо от всичко? Ето това е едно от нещата, които този спектакъл опитва да проумее. А успя ли екипа да те изненада с нещо при това първо поставяне на пиесата? Аз бях наистина в добра връзка с екипа. Ние от една година живеем заедно. Всъщност това е най-вълнуващото, че ние заедно искахме да се случи този спектакъл. И ако ме изненада нещо, то бе просто възторга на това, че доведохме една мечта до нейната премиера, защото премиерата е фактическото начало на живота на един текст. И той ще бъде различен при всяка публика. Да речем сега в Русе 1, когато представлението Живот и здраве дойде в София през февруари. Това ще е все пак малко по-различен спектакъл. Всяко пространство дава различен облик на едно представление. Но двете актриси, Лидия Стефанова и Мариана Крумова, които познавам от много години, фактически само още веднъж ми доказаха колко мощни актьорски дарования носят. А изненадата дойде от сценографката, която по режисьорско решение, съвместно може би родено, е част от тази визуална партитура. Тя е лицето, което променя, трансформира тези пространства на сенки и силуети и фактически е корективния поглед на тези другите, младите, малко дистантните към това докосване на времето. Реализацията на едно представление така извървява един дълъг път, а ти успяваш да мотивираш, да запалиш екипите, с които работиш, обичаш да работиш с български режисьори и винаги много радостно, когато се появява нова българска пиеса. Но сега се сещам, че всъщност така по-активно пишеш новите ти текстове в Америка и може би всичките ти пиеси са написани именно там. Да, всъщност в Америка започнах да пиша... В Америка, където живееш от няколко години. Да, доста години се натрупаха, 8 почти, но преди да... Тоест тези български пиеси се раждат в Ню Йорк. Бостън и Ню Йорк, да, това са двата града, в които аз ги написах тези 4 текста за сцена и фактически опитвах се да разбера защо именно там проявих други свойства на своето писане, тъй като пиша наистина от малка и така текстовете ми за театър, като критическо писане с стотици със сигурност. Мисля, че Вера Найденова веднъж ми подсказа правилния отговор. Излезнах от зоната си на комфорта. И когато излезнах от зоната си на комфорта в една друга страна, друг език, липсваща мрежа в добрия смисъл на думата от приятели, прекъсната връзка на естественото случване на живота. Изведнъж човек, организма му реагира по един особен начин. За някои хора това е тотална промяна, за други е смяна на нещо в самите тях. За мен се яви потребността да изговарям себе си чрез персонажи. И това изговаряне доведе до писането на текстове, в които съкровенността и споделянето е част от тяхната поетика. Аз това, което долавям в твоите пиеси е така твоето усещане за живота, това, което ти се случва. То е много голяма провокация. Да речем една пиеса, която представихме преди няколко години, Нов в Бродуей не минава и по моста. За което също сме говорили в Артефир и то първи, за което се радвам. Благодаря на Артефир, но този текст беше нюйоркски до толкова, доколкото аз тогава започнах да живея в този град, в който всяка секунда е различна. Много езици, много нации, много провокации, много парадокси, много... Живота е един синкоп там и ако човек има очи да вижда и уши да слуша, драматургията се случва. Просто ти я взимаш от всеки дневното си живеене, дишане в този град. Сега искам да те помоля да поговорим и за един нов текст, една твоя нова пиеса,
която отново ще се реализира тук в България с един това много обичан колега, режисьора Стилян Петров. Подготвяте нов проект на Револверът. Револверът, който вече имаше премиера в Ню Йорк. Нали, така, защо реши сега да го поставиш тук и какво подготвяте с Стилян? Револвер е един текст, който бе представен в Бостон, Ню Йорк и Чикаго. Дори имаше и свой прочит в Русия, но в България не е представен текста, макар да е публикуван. Бе публикуван в списание Страница. И Стилян Петров, с когото другаруваме доста отдавна, но повече в функцията ми на преводач, мисля, че ни срещна 199... С другият човек. Другият човек, да. С Койна Русева, Марин. Да, един прекрасен спектакъл, да. Представление. Сетне фотоапарати в театъра Възраждане, Опасни връзки е последният текст, който е по твой превод. Да, и той реализира във Варненския драматичен театър. И с Стилян имаме някакво общо разбиране за театър, в което текстът е повод за представление и двамата се интересуваме от да го наречем новия синкретизъм на театъра, в който всички елементи на представлението влизат в такава взаимовръзка, че формират един неочакван, понякога съвсем непредвидим сценичен текст, въз основа на някакъв драматургичен текст. И срещата на няколко души пак доведе до този проект. Револвера, желанието на актрисата Искра Ангелова да се включи в него и енергиите, които те споделиха и намеренията заедно с Стилян Петров, Георги Златарев и стария екип на Стилян в лицето на Венелин Шуралов, с което също имаме много добри колегиални контакти. Допускам, че и Петя Диманова ще се включи, но страхотен екип сте заформили. Кога се случи това? Тук в България по време на твоя престой, след премиерата на Бяло върху бяло ли? Не бих казала, ние онлайн доста общуваме. И в някои от разговорите ни, може би покрай Опасни връзки, пак се припомни Револвера и всъщност идеята възникна преди да пристигна, но истината, че ние организацията я правим сега и най-щастливата ми среща беше в една малка галерия, стопанисвана от две прекрасни жени, хореографи, балерини, хора, Ани Колиер и Галина Борисова и галерия Етюд. Изключителното им гостоприемство беше тази брънка, която липсваше, за да се случи нашия проект. И тъй като Револвер е пиеса в пиесата, това е галерия на две нива и всъщност всяко от нивата ще работи в различен ключ и публиката ще бъде вече не на една ръка разстояние, буквално ще се докосва до персонажа в предния и преносния смисъл на думата, за да пропътува с него пътя на различните любови. Любовта, съвременната, днешната, разбитата на части, пренасене чрез съобщения по интернет, скайп и селфони и онази другата. Това е античния пласт на тази пиеса в пиесата, крайната, която или всичко, или нищо. И това, колкото и да звучи трагично, в крайна сметка е някакъв вид цялостност. Загубили ли сме цялостността на човека или не, доколко това означава, че нещо сме изгубили от самата любов, е някой отново въпрос. За любовта. Отново за любовта. И то всичко е любов. Тоест, това е една пиеса. Какъв е текста? Какъв е сюжета? Историята е много проста. Да. Историята е той и тя след много години срещнали се отново и ние не ги виждаме в мига, в който те изясняват защо се е случила тази раздяла след голямата любов, а ги срещаме в един миг по-късно, когато те са приели по някакъв начин отново себе си в новите си променени същности. И всъщност успокоението ги води до една ретроспекция, до един спомен, чрез който те успяват или опитват да изговорят себе си в сегашното. И пак има едно докосване на сегашно и минало, на... Както и при бяло върху бяло. Да. Дори има една игра на бисер и поезия много. Не случайно Александър Сакулов бе човека, който хареса този текст, поет Александър Сакулов, и го препоръча за публикуване в Страница. В самия текст има много загадка, която смятам, че точно този екип ще има
желания, заедно да я разгадаваме, защото автора не винаги до край влиза толкова навътре в писането, защото писането е по-спонтанен процес, отколкото някои етапи на правенето на театър. Отново поетичността е в основата на револверата. Защо револверът? Хайде това да го оставим на Стилян да отговаря на този въпрос, ако понечи, но шума на револвера, кантежа на... Все пак става въпрос за любов, нали така? Все пак става дума за любов и със сигурност той или ще гръмне, както се казва, що ме сложен в заглавието, или вече не знам, ще видим. Може би защото винаги има едно намигване в моите текстове към Чехов и револвера е като тази пушка, която в един момент ще гръмне. Предстои да гледаме това представление. Започва да се работи по него от сега. И ще е много интересно представен, защото не само галерийното нетрадиционно пространство, особеното, а ние ще го играем на цикли. Първият цикъл ще е през май, надявам се искрено, и ще бъде на български език. Вторият цикъл ще е есенен. Успоредно ли ще бъде това? 7 дена, да речем, играем в галерията от револвера на български език. После има пауза и през октомври екипа подготвя в същото представление, доколкото може да е същото, когато то ще се играе вече само на английски. Много ни се иска да имаме друга аудитория, която включва и както и студенти от Софийски университет английска филология, от английски гимназии, просто хора, които изучават английски. Или чужденци, които живеят дошли в нашия град на език, който е естествен и достъпен единствен в момента за тях, да присъстват на такова представление. И това ще е една от провокациите на екипа. Доколкото знам, такива опити и да има са сравнително редки. Да, аз не се сещам с друго представление, поне тук в България, което да съм гледала, което да се играе и на двата езика, и на български, и на английски. Не е ли това по някакъв начин предизвикателство, разбира се, към вас като екип, но и... Предизвикателство, безспорно, самия режисьор. Но някакъв риск. То всяко предизвикателство носи риск. Със сигурност, ако върнем термина излизане на зона от комфорт, със сигурност Искра Ангелова, когато или Георги Златарев трябва да представят този текст на английски. Ти трябва да мислиш на този език. Да. Това са фактически два паралелни проекта. Аз нямам такъв опит. Аз имам опит или в Америка, да речем в Ню Йорк на английски, или в България, както в случая с бяло на български. Да. А един и същи екип да го направи на два езика, това е наистина за мен много интересно и провокативно намерение. И ми се струва, че в въображението ни ще подсказва много решения, които ще бъдат любопитни за широк диапазон публика и особено за по-младата. Обичаш експериментите? Да, мисля, че това е съвременният театър. Човек, ако не се превъзмогва всеки път, ако не прави нещо различно, той самия губи любопитството си към това, което прави. И в този смисъл аз в момента съм много творчески възбудена от това намерение. Драматургът Мая Праматарова тук на живо в Арт Ефир.